Добър ден, уважаеми зрители! Днес е 9 май, честит ден на победата. Днес е и 9 май, ден на Европа. Честит ден на Европа. Ние сме европейци, които не бяха на победилата страна, но в последствие преминахме. А сега за този ден и за други политически натрупвания от последните часове и дни, най-интересно е да разговаряме с лидера на една политическа сила. Това е лидера на Атака Волен Сидеров, който е и председател на парламентарната група на Обединените патриоти. Намираме се в неговия кабинет. Добър ден и честит празник. Добър ден, честит празник. Какво празнувате вие всъщност днес? 9 май или Деня на Европа? И тези две неща отделно ли ги разглеждате? Ами мога да ги, ако трябва да ги обобщим, да ги компилираме, деня на Евразия, може да кажем. На Евразия. Защото ако погледнем географски, е тук зад мен има на картата. Нали, ще покажа нашия оператор. Физическа. На... Всъщност Европа, това, което разбираме под Европа, това е западна, така наречената Западна Европа. Това е един малък полуостров от целия континент Евразия. И той винаги е бил един полуостров от Евразия. Сега, това, че Западна Европа претендира да е всичко и да доминира и да бъде Европа, всичко, което те не признават да не е Европа, това е много голяма тема, за която да, си говорим. Нямаме време за това, но... Много дълго вам си говорим, може да направим отделни предавания, но понеже днес отбелязваме 9 май, 45-та, тогава е приключила войната, втората страна. Но 8 май е подписана капитулацията, колкото спомням. Но рождах се го честват на 9-5. 8-9 да, вечерта късно е подписана значение, капитулация. Значи, поне така същината на въпроса обаче тук за мен е, че Хитлер и нацистска Германия не биха били тази военна сила, ако те нямаха подкрепата на Запада. Тоест днешния евроатлантически Запад, който много държи да бъде отбелязван деня на Европа, а не на победата над хитлерска Германия. Той същия този Запад, главно тогава в лицето на Великобритания и Франция, но на Великобритания първо място, САЩ точно не играят тази доминираща роля, те правят всичко възможно, за да засилят Хитлер, защото тия, които се интересуват от история, знаят, че по Версайските споразумения, договора от Версай, след Първата световна война, Германия на практика е поставена на колене. Да, тя няма право да има армия, военна техника, да, военна авиация, флот и така нататък. Няма вече империя. Както няма. И България, между прочим, по-нюанския. Всичко това е пренебрегнато и то със съучастието и съглашателството и мълчаливото съгласие на Великобритания и Франция, които са победители в Първата световна война, но те не казват нито дума, когато Хитлер започва да нарушава тези договори. И да се въоръжава, да. Така. Защо не казват нито дума? Ми защото основната ми идея е, че той се насочи срещу Съветска Русия, тогава Съветска Русия, но Русия винаги. Съветска, царска, не съветска, демократична, всякаква, тя си е Русия, тя винаги е била трън в очите на главно Великобритания, защото е основния компонент. Е, разрушават империята. Романови се има... твърди, че са разстреляни именно с тяхното енергично следене на техните служби. Има, да, да, да. Но, така, може, но, да, но това е исторически аспект. Има... Нека с днешна дата да погледнем. Аз ще го обобща така. Има един английски геополитик, казва се Макиндър, Халфорд Макиндър. Той е класик на геополитиката, заедно с Карл Хаусхофер. Те се водят за основоположници на тази наука, където се нарича геополитика. И той казва следното. Макиндър, англичанин на Макиндър. Той казва така. В света има една единствена държава, която е самодостатъчна и това е Русия. Тоест притежава всички ресурси, които са необходими за самостоятелно функциониране. Така, да. Тя е тя не зависи от морската търговия, от връзките търговски. Тя е самодостатъчна, може да съществува сама и следователно продължението на изречението. Затова точно трябва да бъде унищожена. Mm-hmm. Така. И това е вечната битка, вечната борба, вечната битка на морската сила
Великобритания. Да. Е, тя потапя и целия флот. Толосократията срещу телорократията. Нека се пак да сме... Да, но това е дълъг, наистина дълъг исторически разговор. Въпрос е, че до Защо днешен... тази тема у нас с днешна дата? Защото е също... Разделител се явява. Защото няма промяна, защото Русия продължава да бъде велика сила. И то няма как, тя географски. Защото не успяха да я затрият и през Първата, и през Втората световна война, и през след Студената война. Имаше много опити, след това опитаха се да я колонизират при Елцин, след 90-та година. Не се получи. И сега тя отново е обявена за враг. Защо? Ми защото е само достатъчна. Макендер го е казал прекрасно. Ема не, там се провиждат други неща. Ето Путин, четвърти мандат. Ето Крим, анексирането. Няма никакво значение дали ще... Нарушаване на международно право. Значи, само да кажа, за изконния враг на Русия, това е Атлантическия запад, няма никакво значение кой е начело на държавата. Дали ще бъде Путин? Нали? Всички хора са смъртни, утре няма да е Путин, ще е някой друг и така нататък. За тях е основният дразнител е, че това е държава, която продължава да бъде велика сила. Това е най-дразнещото, най-провокиращото и най-непоносимото. Добре, за тях, а за да нас какъв е проблем? Те искат да бъде подчинена на държава. На нас какъв ни е проблем? За нас какъв е проблем? Ние, българите, сме създатели на това, което се нарича Русия. Етнически, верски, културно, религиозно. Не, дали ще ми на такива проблеми? Напротив, все повече ме разбират. Все повече. Зна. Значи, в руските архиви се пазят достатъчно доказателства за това. Те го знаят като вътрешно. Знаят. Но не го признават по-близо. Не го признават, защото историята през 18-19 век, когато се налагаха империите, великите сили, беше наложена една друга теория. Панславизма, пангерманизма. Да. Нашето присъствие в цивилизацията на българите беше заличено. И сега обаче му идва времето вече това да излезе наяве. Има вече много сериозни руски учени, които признават нашата цивилизационна роля и за Русия. И за създаването на целия православен свят. И това ще бъде, това ще продължава. То няма как. Добре, това ще продължава. Защо ще продължаваме да се делим на русофили и русофоби и да спорим дали днес 9 май е ден на Европа или е ден на победа? Защото у нас преобладава провинциалното макленско мислене. Защото трябва да се разделим на Левски, ЦСКА, на два отбора и да воюваме. Това го е казал още император Траян, между другото. Първи век, първи, втори, Римската империя ни превзема. Тогава българите са ги наричали траки, мизи, гети, еудриси, беси и така нататък, но това сме ние. Ние сме техните наследници. И Траян пише в дневника си така. Между другото сега в Рим, ако отидете, има една единствена автентична колона, в която е описано превземането на Балканите от Римската империя, защото е било много трудно, продължава близо 80-100 години. И Траян записва така. Траките са страшно воинствено племе. Те, ако няма с кого да воюват, воюват помежду си. Само това наследници, признание на, траките, да. На император Траян е достатъчно да приемем, че ние сме наследници на траките, защото продължаваме да воюваме помежду си. Много обичаме да се делим на отбори. Но. Много обичаме да се ритаме по кокълчета и с това естествено губим. Известен е фактът, че в чужбина българските общности не са компактни, всички други са компактни. Така. Арменци, евреи, поляци, ирландци. Те но се и по тази тема поддържат.